Представяме ви случай на пациент с търчащи кучешки зъби и 4 екстракции. Наблюдава се отклонение в двете срединни линии на усмивката и кръстосана захапка при кучешките, която е довела до девиация на долната челюст вляво. Нека видим как е проведено лечението от доктор Галин Гаврилов за година и 9 месеца и как се повлиява профилът. Поради двучелюстната компресия се наблюдава струпване в двете зъбни дъги и е взето решение за екстракция на четвъртите зъби. През октомври 2010 година са залепени горни брекети сегментно с цел дистализиране на кучешките зъби, а през декември са поставени и долните странични брекети. След премесването на кучешките зъби се залепват и горните фронтални брекети и се отваря място с пружинка за корекция на отклонената горна инцизивна точка. Поставят се брекети и на долните фронтални зъби през август 2011 година и започва затваряне на разстоянията с помощта на гумени вериги и ластици. Горният десен страничен резец се екструдира след корекцията на кръстосната оклузия и през май 2012 година се наблюдава и корекция на функционалното изместване на долната челюст вляво. През юни 2012 година брекетите са свалени и са поставени фиксирани ретайнери. На снимките, направени 5 години след свалянето на брекетите, можем да проследим стабилността на подобен тип лечение във времето. На страничните снимки се наблюдава дистализирането на кучешките зъби чрез гумени вериги при затварянето на екстракционните празнини и напасването на оклузията в страничния участък с помощта на ластици. Десният страничен резец се премества вестибуларно до нормалната му позиция и през май 2011 година кръстосната захапка е коригирана. Поставят се брекети и на долните фронтални зъби през август 2011 година и започва затваряне на разстоянията с помощта на гумени вериги и ластици. През юни 2012 година брекетите са свалени и са поставени фиксирани ретайнери. На снимките, направени 5 години след свалянето на брекетите, можем да проследим стабилността на подобен тип лечение във времето. На суперимпозицията на телерентгенографиите може да се види подобрението при срещането на устните. На снимките на горната челюст ясно можем да видим вестибуларното преместване на горния латерален резец до нормалната му позиция при корекция на кръстосната оклузия вдясно. Благодарим ви, че гледахте това видео. Ако харесвате подобен тип съдържание, любезно ви каним да се абонирате за нашия канал.